на публиката обаче не отива при вас. Наградата на публиката отива при, както знаете, организираното вече гласуване в Фейсбук, при Сдружение Балканка, за тяхната инициатива, за техните успешно проведени акции. Заповядайте. Много благодаря всички, които гласуваха за нас. Искам да ви кажа, ние сме малко сдружение, обаче се радвам, че гласувахте за нас. Това ни дава сили да продължим още повече напред, да се борим. Казва ни, че на българите ви пука за реките на България и искам да ви призова ние сме едно малко сдружение от ентусиасти и риболовци. Искам да ви призова, имаме нужда от помощта на всички вас, за да опазваме реките на България. Те трябва да, на практика трябва да вършим работата на институциите в наблюдение на всички прегради по реките, водохващания, защото реките изчезват. Ние сме посетили стотици реки, които са разрушени на водохващания. И така, много благодаря отново. Честито на победителите в най-важната категория и да преминем към останалите.